Едно такова с 5 см диаметър, стомана проволка и от двете страни с ключ държател става да прихваниш нещо на колелото, става багаж. Видео ли правиш? Излез ли? Че да. Ами махай тази карица. Едното да имам друго. Тя се отвори. Да. Но стомана проволка пише Silver. Не, само за проба. Едно бумба има и от друга страна резба са на свободния, на колендър. Нали го подаряваш? Да, не иска празно. Жорка. Значи гледа са на това. Не го прави. Безвъзвратно. Няма преса, мъча се вкъщи да кажа към пати се напиша. Няма това. Между телефона и калопа. Дай си телефона. Я да не кажи. Много бързо. Нищо не видях. Ареала кой дайте сме на явно тоска да не нареди. Той се слага Никито между калъфа и телефона една десетолевка. Това казвам пълната комплектация. Той на неделче също е черни. Да. А тя се върли това. Обаче го изтрещял. Той също се е сложил едно поле. Къде са мъча да го скажа? Черен. Или оранжев не. Той би ни възпитал. Жорка, тук е. Аз си казвам, бате. Долу нещо му е черен. Не знаеш, че чук. Падни примерно на спия, пазите Трябва да мога да ползвам този. Иначе трябва само в колата да я ползвам. Аз имам един 40 карти. Обаче нещо хубаво е такова. Как време дава? Да прегоня особено да срещу. Много съм доволен и тук бях по-мути Костов скоро. Знаеш какво хубави клипове вчера без да искам да скрипа? Включително нарушение на разни калпаци. Смятам много време покрета с камера да направя акция Мегач. Направиш канал в YouTube. Акция Мегач, защото мръсни идиоти по следно време забелязах колко много народ завива през тебе, че 4 пъти един Мегач знаете да даде. Много долен. Защо няма да дадеш Мегач бе да те ебайте? Вчера карах сигурно само един час във Варна. Ето, толкова ж не е от беше, който си оправя. Ти беше, който се... Значи, както върви по тротуара и зареш лум направо. Може с кола, може с кола. На Сливенците, дето го направиха новия светофар над гимназията, дето на Артес Мареза новия. Минава сте свети заредно на булеварда, но ние се присъщат на червено викам. Не е на пътника, на червено присъща. И толкова диагонално, защото викам, за какво са ви направили светофара? И после...